Дами и господа, започва предбанята. Този път водещите, гостите, състава е доста по-различен. За мен е огромна чест да ви представя нашите гости. Започваме с Тити Папазов. Не е това хубаво, според мен, майде. Защо? Караме подред в като сме седнали. Добре дошъл. Добре заварил. Виждаш ли какво имаме там? За първи път в живота си ще забия, според мен. Баскетболен кош, той е малко по-низък, но ще пробваме на това. Господин Батков, наистина е чест за нас. За Левски имаме много въпроси. И Александър Томов, беше председател на управителния съвет, нали така беше на ЦСК? Темите. Темите първо... Липсва обаче Ники Александров. Липсва. Ники в момента е в Турция и малко по-късно ще се включи в момента да той гледа на живо предаването по интернет. Защото цели седем се гледа в цял свят. Сега, Емо, трябва да внимаваме да не стане така да връщаш мандата и ти. Що? Как ще се представим после да не стане като 4 февруари ти да връщаш мандата? Да. За проваление. Днеска е четвърти ли? За проваленото предаване. Днес четвърти ли? Четвъртия, да. Леле, въобще съм забрал тази дата. Как може? Това е основна тема. 15 години. Да, 15 години точно така. Ще поговорим за това. Сега, първо искам да връча по една хавлия. Това обичай в предаването. Традицията. Пред банята. С банята. Билет за теляк. Да сложим... Има ли билет за теляк? Има и за теляк. Се почва за понисването. Това ще го направи Иво с понисването. Сега започваме с... Може ли да свалиме това се? Може, свалете си. Дар сам. Започваме с основната тема. Всъщност, допинга. Има ли почва той у нас? То малко така звучи, като що социализъм има ли почва у нас? Какво пият ролните ни футболисти и защо се получава така, че винаги сме в центъра на вниманието? Преди с щангисти, сега с футболисти. Хванаха ги ЦСК? Да, хванаха ги ЦСК. Искам, вече знаем за случая с ЦСК, с хванатите футболисти. Искам да чуем първо Дуци Симонович какво казва, кого обвинява Дуци Симонович. Има материал да го видим. Доктора някъде чак и прочетох да беше казал, че след времето той ще каже какво ще стане в ЦСКА. Аз официално го казвам. Сега трябва да излезне, ако има някакви проблеми, да си притеснява нещо, нека излезне пред всички медии да си казва точно какво е ставало. Нито някой го е заплащал, нито някой ме е опирал нещо до главата. Въпросът е, че човека си е избъркал. И трябва, надявам се, че тия трима невинни футболисти няма да носят наказанието. Господин Батков, виновни ли си играчите? Лекар или... Да, за мен е интересно, не съм спортист чак толкова. Ако ти даде лекар и треньора това да го вземеш, ще не го ли взимаш? Първо, като слушах господин Симонович, още малко да се разплача. Но пък имаш кърпа да си избършиш. Да, и тази голяма кърпа надявам се да не стигне. Вижте, това е несериозно. Става дума за рецидив с поне 2 случая, 2 отделни матча, и то важни матча, дербита, при които футболисти бяха хванати. Ние в спортното ръководство на Левски имаме подозрение, че още в февруари миналата година на дербито, първия кръг от пролетния дел, целият отбор на ЦСКА беше стимулиран. Те просто като гладиатори се носиха по терена. Очевидно говорим за клубна политика. И не може и нещастено доктор да му се хвърля вината. Това в никой нормален клуб не може да се случи. Тоест Мирчо Крайнов не трябва да опира пешкира. Не, той човек... Определено и той има вина, но аз не чух по време на целият този скандал, месец и половина, нито нотка самокритика, нито нотка съжаление, нито нотка публично изказана грижа за здравето на футболистите, защото говорим за забранени препарати, които определено увреждат здравето. Той всичко се изроди, минимизира, адвокати излизаха, доста арогантно обясняваха на обществото как всички са невинни, как едва ли са набедени. Подсказваха на комисията, има проби, подсказваха на Олимпийския комитет на комисията какво трябва да е наказанието, заплашваха. Заплашваха? Да, казваха, ако наказанието е повече от 3 месеца, лишаване на състезателни права, ние, видите ли, ще обжалваме. Обжалвайте ли, господа? Добре, Тоест всичко беше предизвестено. Вие сте били шеф на ЦСКА. Защо става там? Какво се случва вътре? Господин Батко, че няколко пъти става? В едно деликатно положение, защото аз съм загубил всякаква вяра в тези собственици.
За мен и двамата са останали някъде в началото на 90-те години като стил на работа, мутринските години. Това, което научавам в последните години, не само по този случай, е страшно, но затова няма да говоря на тази тема. Спирам до тук. Но това, което ще кажа е, че аз не мога по никакъв начин да приема цялата политика на футболния съюз, на Олимпийския комитет в случай. След като в целия свят има абсолютно безкомпромисно отношение към допинга. Тук няма нито разследване. Тук няма да се види, защото не са виновни футболистите. Аз ще кажа за Тошко Янчев. Това момче го познавам сигурно много години вече. Изключено е той да е знал и да е взел. То оставим си уврежда здравето. Но също така е изключено доктора да поеме и да се скрие под масата. Значи тази работа, разбира се, е по-дебела. Някой му е давал пари за тези препарати. Някой се е подписвал, някой не е проверявал. Значи не може да стане случайно. Има ли чадър на ЦСКА? Добре, значи Не е въпросът за чадър. Тук въпросът е, че който и да е клуб в България, при тази структура на футболния съюз, елементарна справедливост не може да има. Значи, там е гнило, там е гнило отгоре до долу. Там има няколко футболни президента, които си играят игрите. Там има задкулисни играчи. Там почти няма неоцапан човек. Извинявам се, че говоря така. Нека да има някои изключения, да не би случайно някого да обида незаслужено. И никой не вярва вече. Никой не вярва. Народа не вярва. Хората, публиката не вярва. Ама господин Батков сега обвинява ЦСК. Но тук в форума пред банята във Фейсбук му задават въпрос господин Батков да се закълне в детето си, че в Левски не взема допинг. Да, заклевам се в трите си деца, макар че не е редно и сигурно жена ми ще се ядоса. Така. Категорично, еднозначно, откакто имам отношение към Левски, вече 12 години, Допинг няма. една от темите, които аз лично съм контролирал безкомпромисно е не просто, че допинг няма, а всички препарати, които се ползват, независимо, че ги купуваме от надлежни доставчици, с всички сертификати, ние ги изследваме преди да ги даваме на защото ЦСКА лекарства са болни, нещо, нали бяха, лекарства взимаха. Те смениха тезите. Първо бяха чайове срещу диария, после не знам си какво, накрая се оказа хранителна добавка. Производител на хранителна добавка скочи, каза, няма такова нещо, елате, вижте, проверете. И излезе какво, някакви капки за нос, какво бяха? Ами закажете се нещо. За нос. Вижте, за мен първо трябва да се види кой е виновен действително, защото, пак казвам, пострадаха невидните футболистите. Казвате ми, че не може да е лекара само. Значи, това не е безданието на другите. Второ, никой не направи разследване да убеди обществеността. Дали това е случайно или не е случайно, дали това, което се твърди, е вярно. Добре, той Мирчо Крайнов беше лекар при вас, когато бяхте шеф? Не е бил, разбира се. Не е бил, но веднага мога да ви кажа, едно клубно ръководство в лицето на изпълнителния там директор и останалите може да провежда елементарен контрол върху това, чрез това, което плаща като медикаменти. Всички медикаменти се гледат, всички медикаменти предварително се знаят кои може, кои не може. Ние ги изследваме. Всяка партида ние изследваме. Тоест, вие каквото и да вземете за футболисти, го тествате. Точно. Вижте, възможно е. Независимо от сертификата. Теоретично е възможно да е станало и само с, да кажем, някаква грешка на лекара. Но това трябваше да се докаже. Тити, в баскетбол има ли допинг? Там слагате ли? Не, няма. Има, аз смятам, че в футбол чувате скандали. Безспорно, допинг е популярен в други спортове. Както виждате, в футбола сега е този случай с Левски. Сигурно има единични случаи в годините. И как да няма на европейското първенство? Двама баскетболисти бяха уличени в допинг. Каза се, че не е верно. Не знам за спортовете, които като този наше и като футбол, аз смятам, че допинга не е необходим. Това не са тези спортове, които наистина имат ужасяващи натоварвания, които без допинг не може и реално погледнато само тези, които... Как без допинг не може, нали? Идеята без допинг да бъде. Това е идеята, но има спортове като щанги, лека атлетика, гребане. Това са спортове, които до голяма степен може да е минимизирано, но аз само Ти казваш, че там се ползва допинг в тези тежките спортове. Ами, смятам, че се ползва. Индивидуалните спортове, тежките, където са и много тежките наказания. Виждате, има една, като чуем за допинг, първата ни асоциация е, че са наказани за 2 години. Не е ли да? Това ще винаги за 2 години най-малко. Ако беше станал футболиста Левски, колко ще да наказва? Тях да ни взриват. Защото Левски както много е обичан, така и много е мразен. Не се знае. Може би пак всяка да го замажа. Във всеки случай аз няма да се мръдна пръста да убеждавам този или онзи да бъде снисходителен. Но наистина не искам да давам оценка виновни или невинни са футболистите. Определено те имат вина. Дали
Добре, що да имат вина? Ако на мен треньора ми умисъл казва... и просто са били подведени. Да. Но наказанието също е странно малко. Значи преди години и нещо имаше подобен проблем с един единствен футболист на Ман Сити, Туре мисля, че беше, с абсолютно същото вещество. И? 6 месеца му даде. А тук 3. Добре, преди няколко години имаше случай с един футболист, който за кленбутерол, който с матиците го вземат и го наказаха 2 години за Захари Димитров. И то след мач на Левски Бероя. И 2 години си ги отнесе, излежа си ги, така да се каже. Сега в момента 4 месеца. 3, нали? 3 месеца. Вижте, много е лесно, много е лесно да се въведат общи критерии и правила. Просто казват, ето ги медикаментите, които са забранени. В момента имаме приети по линия на БОК, по линия на МОК, абсолютно железни критерии. По линия на УЕФА и на ФИФА също има. Точно. Да сложат тези неща, да ги кажат, да ги оставят в интернет и да сложат наказания, включително с лишаване до живот на спортни права. Те не го правят това. И проблема идва от самия футболен съюз, от самия БОК. Има още един проблем. Парадокс. По правилата на футболния съюз спортен резултат се преразглежда при доказана употреба на забранени вещества от повече от 2 футболисти. А те се проверяват 2. Да, това е известно. Допинг контрола е за 2. Това е безобразна история. Това е просто... Добре, що не ги променят тия правила? Не моля се... Защото това е футболния съюз, който се избира по определен начин. Знаете значи е време за нови избори на футболния съюз. Ама пак се връщам назад. Тогава Боб Михайлов при този случай беше казал, спазваме изискванията на ФИФА, която наказаха даден футболист за 2 години. А сега, чии изисквания се спазват? Моето лично мнение е, че комисията, която взима това решение, нали, да не я обвиняваме, това е приемаме, че един съд. Тя трябва да излезе да изложи своите мотиви. Аргументирано пред цялото общество. Безспорно, че има няколко страни. Има играчи, една страна. Има клуб, друга страна. Има заинтересовани отбори, които се борят и очакват едно справедливо от тяхната гледна точка решение. Значи тази комисия имаше тези правомощия, като вземе това решение, да излезе авторитетно и със своите аргументи да убеди цялата спортна общественост. Защо е взето това решение? Защото официално нали, аз, ако взема такава по-неутрална позиция, и да не ни обвинява, че е пролескарско предаването, никой нямаше да се разсърди, ако бяха наказани за 6 месеца, което значи реално пропускат този сезон. Конкурентите щяха да бъдат общо взето притаени. Нещастни щяха да бъдат футболисти, които има вероятност да имат много малка вина. Но аз си задам и друг въпрос. Доктора, който е най-големия виновник, за кому ще се прави на герой, ако ще бъде тайно? Ма разбира се, тя не ми каже, че доктора... Значи, ако прави някакъв героизъм, той го прави за да се издигне в очите на някого. На кой на някого, на своите ръководители. Няма теория това. Иначе го прави защо? Доктора се объркал и дал. Един такъв сложен организъм, какъвто е футболен клуб, отбор, в който всички са неразривно свързани, футболисти, треньори, спортен ръководител, кинезитерапевти, рехабилитатори, доктори, всякакви, поне 2-3 доктора, няма как да се случи това. Няма как да стане, нали така? Ако някой отгоре не е намигнал, няма как да кажа. Комисията излага ли мотивите, като взима това решение? Тук не става дума за Левски ЦСКА. Вижте, целият футбол е прогнил от това, че няма правила. И че правилата се правят спрямо хората. Спрямо плащането, спрямо рушвета, спрямо това кой къде се намира в иерархията на футбола. Вижте, във футбола се вижда, че навсякъде всичко се плъде. Чернотото имаше, разкрито имаше, прикриха ли го, прикриха го. Допинг има ли, прикриват го регулярно. Съдийски, оня ден излиза съдия и казва, натискат ме членове на съюза, аз се оттеглям. Никой не му пука, не се занимава. За какъв футбол искате да говорите тогава? Всичко е оплетено в мошенничество и в рушвете. Да не се окаже, че климата на Панчарова по-суров и затова настиват тия футболисти там. Да не стане така работа, да не от климата. Това е нормално. Трябва да погледнем реално, че те е нормално. Вижте, момчетата, аз не мога да кажа двамата, но пак ви казвам и за тримата дори. Аз съм 99 на 100. Никой няма да глътне нещо, което му врежда здравето. Ако знае. Ако тези хора бяха предупредени, те не са. Те са пасивни, да, виновни в някаква дребна степен. Виновници са зад кулисите, те са под масата. Това е истината. Искам да върна нещата и към двата конкретни матча, на които бяха заловени футболисти на ЦСКА с употреба на стимуланти. Това бяха дербита. Дербита. И на двете дербита първо
отбора опонент на ЦСКА беше нареден от съдията по грозен начин. Говоря за нашия матч на армията, на националния стадион и след това говоря за матча на Лудогорец. Добре, тия дербита не трябва да се спорят. Допинга е преосигуряване. Нареждам те съдията, допингирам си футболистите. Искам да има нещо. Вижте, за какво да играем тогава? Обективно, вижте, аз мога да защитя интерес. Това е срещу ЦСКА. Този, който е направил, защото... Печели дербито и печелят матч. Вижте, това е илюзията. Печелиш един матч, губиш всичко. Печелиш един матч. Рано или късно тези неща се хващат. Аз искам да ви кажа, това е една илюзия, когато това са така бързите пари, нечестните пари. След това губиш отбор, губиш играчи. Всичко това, което са направили ти юнаци с допинга е срещу ЦСКА. Тук, че те след това са уредили по едни и други наказания, това е дребният въпрос. Големият въпрос е, че в футбола продължава мърскотията. Резултата тя е видна за цялата общественост. Негативното отношение към ЦСКА вече е факт. Не. Има съмнение. От тук нататък... Но съмненията, съмненията са във всичко. Е за момента, всяко дайте да вземем случая с допинг в други спортове. Вземете колко пъти. Добре, случая в Пекин, да не говорим при волейбола, който беше скандала. Вземете случая в щангите неколкократно. Вадиха ни няколко пъти. В момента от първа страна в света в щангите, в момента не знаем къде сме. Не знаем колко федерации имаме. Това вече е друга тема. Темата отново е свързана с това, че няма единни правила. Че няма единен ред. Няма ли единен ред? Винаги ще има такива скандали. Още другата седмица ще имате скандали. Аз не съм съгласен с Тити, че при колективен спорт допинга едва ли дава някакво предимство. Как да не дава? Според мен дава предимство. Първо, защото този специално допинг, той е психостимулант. Той е психостимулант. Така ли? Той първо маха чувството на напрежение и на страх, което е обичайно преди дерби. Второ, ускорява бързината на реакцията. Това е един футболист. Да помага, разбира се. Трето, премахва чувството за умора. Четвърто, подобрява усвояването на кислорода. Кислорода е горивото за клетките и за мускулите. Тоест, това ти дава сила, издържливост, бързина. И когато това е масово, аз съм убеден, че не е само Коци Стоянов на нашия матч. Значи, анализирайки матча, ние имахме 3 изключително груби фала първите 15 минути срещу наши футболисти, в които опонентите гледаха наистина като другирани. Гледахме ги на запис. Добре, не може ли вие да поискате проверка? Ненужни фалове на тъча и така нататък. Те много отбори играят така грубо, виждали сме ги по европейския терен. Добре, няма ли право да поискате съмнение, да кажете искаме проверка? Не може ли вие да инициирате? Тогава имаше проверка и ние видяхме какъв е резултат.